Тя още не е защото тя запазила. Стигна го за заключение, защото имаш малки суми в видео. Защото не си се образовала. Ето сега, ако си шкал да бъдеш отново да изпити. Не, първо. Аз хората съм много... Не останаха ли хората и да са? И не останаха. Значи цигарен... Арбе, с теб ти се с снимки, бе. Това е бъде снимане. Ти нали места не ги гледаш? Ходи тук, като не ги гледаш. Бориш си, разделиш кавал. Трябва да питаш, бе. Еми, снимам те, защото си убав. А ти ще имаш да ме съдиш. Чакай след малко, да. Най-накрая. Е, това са бабата и дедото на малкия Сузи, виж. Малкия Сузи. Обърни си да ти видим муцуна. Обърни се. Чули, бе? Да пиеме. Да пиеме. Няма и пазар. Няма и кой да го купи. Колко го продаваш? Той си смял по цели и казва, чакай, но какво? Дай ми За 20 лева. 2 години вика, ще ми моли вика да ти го пазим. Ще ме моли вика да ти го пазим. Имаме англичани. Значи, Не се върти. 20 човека. 20 човека. Ама иначе няма българи, бе! Точно на кувар. А той не иска да направи си тунавци, тунавци, сел. Аз имам в Силистра, че толкова тях взял съм още. Колко е? Скриеш? Тези, които са... Колко ти е един квадратен метър? Как се издържа? 6 лева. Ти какво още малко ще ме цунеш, а? Не. Нека да мячка. Да вече виждаш как го обарват. Не как го обарват. Може да кажеш това, да пада на ти по слабо пред него. Той като застане на вратата на този кабинет, той е висок. Лежи в Русове диоптра, обаче много млади викам, дай стига толкова. колко е висок, толкова е широк. Дело. Айде бабата и дедото и готово. Край.